Жители на град Монтана сигнализираха екотелевизия VTV за тровене на град Монтана от близкото хвостохранилище. Чудовищното тровене на град Монтана се извършва последната схема. От лицензирана фирма за добив на пясък и инертни материали на 4 км от град Монтана се товарят камионите с чист пясък с документ, сертификат. Стоварват се на стадиона в село Чипровци. И това е съвсем законно. Доставката на пясък е от същата транспортна фирма, обслужваща и водния цикъл на град Монтана. От стадиона в Чипровци вече празният камион отива в хвостохранилището край Чипровци. Там го натоварват с хвост. И това не е незаконно, тъй като същата транспортна фирма е наета за преместването на хранилището. Това хвостохранилище е от затворената вече уранова и желязна мина и е било запечатано с дебел слой специална смола през 2008 година. Кой, защо и кога е решил да разпечата хвостохранилището и да го мести, предстои да разберем. Така натовареният с цялата Менделеева таблица камион се стоварва в центъра на град Монтана. Там, където минават хора, играят деца, ровят се в него домашни животни. Ако спрете камиона за проверка, той ще ви покаже сертификат. Ето, идвам от фирмата за пясък и там ме натовариха с това. А двата материала видимо се различават. Чистият пясък е по-тъмен на цвят, а хвоста е по-светъл. От ръководството на фирмата пък ще ви покажат инструкциите. Всеки камион се товари от фирмата за пясък и идва право в града. Какво правят шофьорите, ние всеки не можем да следим. Каква е далаверата? За няколко лева в повече или по-точно спестените 14 лева на тон пясък. И то при положение, че изграждането на водния цикъл на град Монтана се финансира от Европейския съюз по програма Околна среда 2007-2013 година. Разбира се, насипаният отровен хвост при тръбите за питейна вода на града се покрива внимателно с чист слой пясък при евентуална проверка. Какъв е изходът? Полицай във всеки камион или жива верига на живеещите в Монтана? Има ли държава и кой трябва да спре този геноцид срещу населението на Монтана? Телевизия VTV продължава да следи горещата тема. Очаквайте продължение. Господин Пенчев, пратили сте сигнал във връзка с нарушения в строителството във водния цикъл на град Монтана. Разкажете ни малко повече за този проблем. Ами, въпросът тръгнал от там, че бях известен от граждани, които ме осветлиха какво представляват купчините, които аз ги виждах преди това, но не се замислях, не ги заглеждах. И когато ги пипнах, наистина видях, че това е по-скоро брашно, а не пясък за строителство, който съм свикнал да виждам. И тогава се поинтересувах повече, свързах се, понеже те ме насочиха, че това е хвост от Чипровци. Там има хвостохранилище с старите замърсявания. Има и над него, то беше запечатано от 2008 година с 30 см слой смола, защото хората се оплакваха там от околните село Железна и град Чипровци, че като духне вятър, страхотен прах във въздуха и то е изключително съдържание на тежки метали, защото хвоста, това е пяната от флотацията, когато се смеля родата и се обработи по съответната технология и пяната се изгребва и се изпраща в хвостохранилището. Не случайно е направено хвостохранилище, защото се отчита, че това е нещо много опасно и вредно за живота на хората. Примерно в нашия язовир Огоста, преди да се направи хвостохранилището, имаме изследванията, научните изследвания, че под 20 метър е депо на тежки метали, като арсена, който е най-опасен за човека, е 500 пъти над нормата за добитък, за водопой. А за човека трябва да се умножи 10 по 10, значи 5000 пъти.
Този хвост, че оттам идва, понеже аз ходих до там, обаче не ме пуснаха, защото ме познават, че съм обществено ангажиран с екологични разкрития на нарушения в Национално движение Екогласност и помолих местни хора и те ме засипаха от снимки, които се ги прави миналата неделя и във вторник, които ми показват как от самото хвостохранилище е изпразнено и отстрани са натрупани купчините, както камионите ги изсипват, купчинка до купчинка, и ги товарят и ги карат. Ние сме го снимали също. В момента идваме от там. Общото ми впечатление е, че там няма и помен от тази защитен слой, който и вие казахте. Всичко е разровено, всичко е направено като подготовка за товарене на камиони. Просто минава една фадрома, гребе от там с пълни кофи и товари камиона, който камион след това идва и си изсипва тук в канализацията, и където се строи водния цикъл на града. Сега това е питейната вода, оттам минават тръбите с питейна вода за жителите на град Монтана. Този хвост, според вас, може ли да бъде вреден за тръбите, тъй като те са, знаем, все пак са затворени тръби? Относно радиоактивността е наистина опасен КВ-40, който е с период на полуразпад, а още на полуразпад трябва още един път да го сметнем, обаче 1 милиард и 200 хиляди години трябва да минат, за да му се намали наполовина радиоактивността. Но за мен в случая, въпреки че той е 270 грама на тон, което е наистина много голямо количество, обаче за мен опасността идва преди всичко от това, че когато авария, ремонт на водопровода, колкото и здрав да е, то се случват, наблюдавали сме тези събития, свягане на земни слоеве. Това е една пластмаса сега, която слагат. Нейното повреждане ще трябва да се спре водата, за да се отремонтира. Няма лошо. Но през това време, отворената тръба, ние като граждани навсякъде, предполагам в България, всички знаят, че в начало след ремонта, при пускане на водата, пиеме малко кал, малко мътна вода. Ама когато калта е екологично чиста, няма проблем, усмихнем се и така нататък. Но когато е хвост, това е нещо, бих казал, недопустимо, да не кажа на жаргон жестоко спрямо здравето, тъй като тежките метали са канцерогенни. И там и най-малкото количество, според имунната система на човека, може да му повлияе. Това е по думите на окръжния токсиколог, вече покойник, но аз с него съм разговарял и той ми е обяснявал, че нормите са нещо относително, то си зависи от самия човек. И второ, и да няма авария, от дъждовете този хвост ще се размива и част от него ще попада в подземните води. А в Монтана имам геоложки изследвания, че подземните води са много високи, а това, че е карстов терена под града, също имам геоложки изследвания и не само под нашия град, а под целия регион. Само ще спомена при строителството на язовира в Герана тогава, който беше открит на Чочо Турчина, старите граждани трябва да го знаят, оттатък, където е язовирната чашка сега, в Жиловските градини. В този Геран на Чочо Турчина отдолу се виждаше много силно течение вода. И когато пуснаха осветител, той се появи в Крива бара. Гражданите знаят, това е някъде към Лом. Тоест, наистина е доказано, че подземните води са много големи, с голямо течение и
едно замърсяване с този хвост е недопустимо, защото нямаше да се изгражда хвостово хранилище, ако той беше безобиден. Разбира се. Още един проблем ни казаха специалисти, които пожелаха да останат анонимни, че този хвост, когато се полага под тръбите, той е много мек, рохкав и авария, слягането и тръбите ще подадат. Това е въпрос на време да има авария съвсем скоро. Така е и аз това го зная, но аз избягвам в случая технологичните неудобства, защото аз преди всичко ще обърна внимание на този проект. Защо само 12 км? Значи, като ме попитаха хидроинженери, айде кажи сега как виждаш водния цикъл, за какво го намираш, че е необходим. Казваме ми как 75% от водата се губи, която идва от Балкана, от Петрохан, от язовир Среченска бара. И те веднага ми уточниха. А знаеш ли, че само 12 км ще бъде сменени тръбите в града, при, забележете, 75 км азбестови тръби, които са абсолютно канцерогенни. И аз наистина съм възмутен, че няма да подменят азбестовите тръби, етернитови, те са с азбест, а ще подменят канализацията за мръсната вода. Ние наистина така ще опазваме околната среда от счупени канализационни тръби, обаче преди всичко трябва този воден проект веднага да бъде спрян и да се преработи и да се включат тези 75 км. На моя въпрос, а защо все пак го правят тия хора, строители, община, кмет, пият от тая вода и семейства и така нататък. Те ми отговориха, защото за канализационните тръби плащането, което в случая е с европейски пари, е неколкократно пъти повече, отколкото за километър водопровод, за чиста вода. И те търсят големите пари. Не случайно 56 милиона лева са дадени за този проект. И тук не е без значение, че имат богат опит в усвояване в кавички за лично облагодетелстване на обществени пари. Доказателство е, че през април месец беше осъден на последна инстанция бившия заместник кмет на Монтана по строителството Румен Ангелов, който сега е ръководител на този проект за 56 милиона. Тоест от трънта на Глок, че по-висок. Отишаме на най-големия проект, ръководител и естествено покрай него не знам. Той е уволнен за конфликт на интерес. Той е уволнен по решение на съда, той не може да заема държавна служба. Ама с държавни средства може да ползва и да харчи държавни средства. Да харчи и да ги насочва. От кого е избран? От самия кмет Златко Живков. Той му беше дясната ръка през целите мандати, 3 или 4 има мандата Златко Живков, и на искания на граждани, даже от неговите поддръжници там, които бяха в антуража му за изборите, един от тях ми цитира: господин Живков, няма и да махнете Румен Ангелов, той вече е следствен клиент на съда, на прокуратурата за далаверите. И Златко Живков отговорил, това ми казва моя приятел, който е от антуража пред изборния: всеки друг бих сменил, но Румен Ангелов не. Нека да припомним на гражданите защо той е бил уволнен за конфликт на интереси. Какво се е случило? Тук има един голям проект, който в Монтана се знае като строеж на втората църква на мястото на старото гробище. Идеята е там да се превърне в парк с зеленина
И наистина проекта на църквата е много красив. Старата църква е от една бивша джамия направено, на времето така се прави, но при този нов строеж общината Монтана го възлага за изпълнение строителство на съпругата на заместник-кмета по строителството. Тоест на Румен Ангелов. На Румен Ангелов, който е бил заместник-кмет по строителството по това време. Абсолютно, да. И не само това, ами и на депото за отпадъци, камионите, които трябва там да обслужват вътре депото, аз имам също данни и затова ги заявявам в ефира, че той с неговата фирма ги ползва за негова работа, т.е. безплатно. Но конфликта на интереси явно е болест вече в общината, в кметския екип, защото и самия кмет не знае дали вече не е и на втора инстанция в съда, но прокуратурата, понеже местната се отказа, местния съд се отказаха, в Враца и в Плевен, не знае къде последно, той има също конфликт на интереси, дал е на своята съпруга аптекарка и притежател на не една аптека и не само в Монтана, някакви поръчки, които е трябвало да бъдат чрез търг, а не така директно възлагане. И заради това възлагане, за което има документи, защото за много неща няма документи. Примерно аз му исках командировъчните, за които повече от един човек е ходил в чужбина, чак той ми отказа и по закона за достъп го осъдих, но той после отново не ми даде данните. Защо? Защото по данни на източник, който не искам да цитирам, но той е много информиран, той там води своите съизпълнители, журналисти и така нататък, непрекъснато в Брюксел ги води и така нататък, за да владее медийното пространство. Защото това е истината, че хората казват, това казах телевизоро. Да, нека да се върнем към нашия случай с хвостохранилището. Ние бяхме свидетели на една доста сложна схема. Първо се товарят се камионите от една фирма с пясък, която си има всички видове сертификати. След това видяхме камиона как разтоварва този пясък на стадиона. Оттам камиона се качва директно в хвостохранилището, натоварва с хвост и стоварва в града този хвост. Другото е нещо, че примерно видяхме, че на 5 или 6 камиона с хвост един камион се засипва отгоре с истински читав пясък. Така. В същото време ползват сертификатите от тази фирма, но нека да припомним, тъй като от фирмата ми казаха, че един камион с пясък 14 лева на тон струва този пясък от фирмата, пясъка от хвостохранилището е без пари. Товари се без пари, само че е малко по-далече от с 30 км. Фирмата, която дойде 2008 година в Чипровци, имаха екологичен проект за много пари да обработят хвоста от хвостохранилището и хвостохранилището да бъде изчистено и там да остане чист Чипровския Балкан. Но скоро след 2008 година, една година след това, от 2009, те се направиха ни лук яли, ни лук мирисави и казаха, ама ние ще добиваме от нова руда. И започнаха добив на руда, т.е. те възстановиха. От хвоста? Не. От скалите, от мините, защото там наистина е много богати роди Чипровския Балкан. Има прокопани галерии, които просто бяха затворени в един момент, когато преди 15 години. Но въпросът е, че те
започнаха във военния завод да преработват новата руда и отдолу с една тръба, някъде около 30 см диаметър, директно изсипваха, сега не знае в момента дали работи, но изсипваха хвоста върху стария хвост, както беше запечатан. И явно сега вече са решили да изчистят целия хвост, защото са намерили мощурия, както казват по нас. Точно така, да. Другото, за което ни споменаха анонимните източници, че... е страх хората да се... Разбира се, нормално е. Да. Че са наели фирма, и не случайно тя е същата фирма, която кара транспортна фирма, която кара пясък от лицензираната фирма с пясък. Схема, да, същата фирма трябва да изчисти хвоста. Значи те взимат пари за платено име за това да изчистят хвоста. Сега къде го чистят и къде стоварва този хвост? Аз очаквам ДАНС да си свършат работа, защото от много сигурен източник разбрах, че от вчера са започнали работа по сигнала от прокуратурата, а аз днес им занесох да го предадат на това източник, на автор на сигнала, но искам да подчертая, че за арсен, олово и живак спрямо почви имаме надвишение на нормите между 5 и 9 пъти. А спрямо вода за пиене е няколко хиляди пъти за един от елементите, не при мен справката, 6280 пъти. 6000 пъти над нормата за вода за пиене. Защото това утре, пак повтарям, когато стане авария, когато стане ремонт, това са задължителни неща. Примерно, някой иска да се подключи с захранване на вода, нов строеж или да си смени досегашното захранване. Там неминуемо трябва да се разкопае, да се спре водата и естествено е този хвост да влезе вътре в тръбите и след това да ни го сервират в чешмите, в чашите вода. И ще се получи ето тази Менделеева таблица в водата за пиене. И искам да подчертая и това, че новия заместник МЕД се оказва и той с конфликт на интереси, който замени онзи с конфликта Румен Ангелов, дето сега е шеф на водния цикъл, на целия проект. Тия 56 милиона, той казва къде в чий джоб да отидат. А новия се казва Диман Георгиев. Новия, хубаво, бил изпълнителен директор на фирмата, която в момента строи. Нищо, че Главболгарстрой е спечелил проекта, той така прави Главболгарстрой, наема подизпълнители. Няма лошо. Но този протокол, който са го получили от лицензираната лаборатория Евротест Контрол ЕАД, те са занесли пробата, а трябва да дойде от самата лаборатория за пробонабирането експерт. Защото аз веднага, както ми обяснявате, почвам да се съмнявам дали не са гръбнави една шепичка или с два пръста да се вземали от хвоста, другото да е от пясъка. Разбира се, ние го видяхме и го снимахме това, даже как ги смесват двата пясъка. Ето, значи, аз много ви благодаря и ще ви помоля и да ми дадете и на мен материала, за да го предам на ДАНС, които са започнали разследването, защото същия Диман Георгиев, той може да е напуснал формално фирмата, но сега ги защитава, като в медиите твърди, че те имали за всеки инертен материал заключение за годност от сертифицирана лицензирана лаборатория, което не е истина, защото ето го този протокол, в него няма и думичка, извод, заключение за качество, допустимо или не на този хвост, а има само, както вие употребихте, Менделеевата таблица, защото това нещо като Менделеева таблица се намира и на дъното на язовира. И аз от
доста години, бих казал от 90-та година, за язовир Огоста и ги събирам данните, така че истината е тази. За съжаление, наистина е много трудно да се докаже, защото схемата наистина е перфектно измислена. Не ви казахме, че този камион, който е натоварен с лиценз, с всичко, се изсипва на стадиона и същия този камион отива, товари хвост и да го спрат, той си има документи. Ето това ми го дадаха, ме натовариха с това, аз нямам нищо общо. Аз казвам, че както Цветан Цветанов разрявяше, той майстор по разрявянето, само че той трупове откриваше, ще дойде тук да покаже как да разровят където вече е насипано и то ще се види. То там си стои. Аз съм го снимал на няколко места в града, но друго е като компетентните власти разровят съответните места и съгласно член 40 буква А на Закона за опазване на околната среда, тези, които са увредили качествата на почвата, трябва да възстановят предишните й качества. Аз на това разчитам, че трябва да се спре първо влагането повече на този хвощ, защото те продължават. Долу в бившата подова керамика, където се складираше земя за пръст за плочките, сега са натрупали хвост. Тоест те бързат да се запасяват и наистина се смятат за безнаказани, след като кмета Златко Живков и заместник кмета Диман Георгиев стоят за тях, а до онзи денешния кмет Румен Ангелов, който някой все още не знае, че е уволнен заради това, че е осъден за престъпление, той за мен е престъпник, след като съда го е казал. Нали? Тези хора трябва да си намерят заслуженото, защото гражданите заслужават да имат здраве и чиста вода. До кого пуснахте сигнали и какви са сигналите, които сте... Сигнала го пуснах до европейските институции, председателя на Съвета на Европа Херман Ван Ромпой, до председателя на Европарламента Мартин Шулц и до председателя на Европейската комисия Жозе Барозо. И тъй като от 2005 година ми беше първия сигнал и един месец ме бяха проучвали, от тогава, от 2005 година до сега, каквото изпратя, те лично имах среща с тях, ми казаха, няма да го проверяваме, а тръгваме, в смисъл източника няма да проверяват, имат ме за доверен източник и факт е, че 2 часа след изпращането на сигнала, председателя на Народното събрание Михаил Миков е информирал неговите сподвижници от Монтана за този сигнал, че от Брюксел са започнали разследване. В същото време го пуснах и до Сотир Цацаров, лично на неговия имейл, защото имам и контакти, доста сигнали, по които доста проверки са правени, има и резултати. Онзи ден на 10-ти получих от Върховна касационна прокуратура, че сигнала е приет и е разпореден. Току-що днес бях в 2 часа и половина в окръжна прокуратура Монтана. На 14 октомври е предаден на службите на МВР, в това число и ДАНС. И да се надяваме, че ще започнат проверки, истински проверки, каквито трябва да бъдат. Аз не бих се занимавал европейските институции, но от опита до сегашния разбирам, че в България нещата се оправят, когато някой отвън натисне. Или медия външна, чужда, или от Европейската комисия. И затова съм обнадежден, че тук особено пък вие какви неща сте разкрили. Наистина ви уважавам като телевизия. Аз отдавна контактувам с вас и се надявам, че вие ще успеете да и в ефира, тъй като местните
кореспонденти на другите телевизии не искат да свършат работата, защото все пак са на хранилката на кмета. Той ги води. А от други медии? Имаше кореспондентка на Нова телевизия и на телевизия 7, тя е една и съща, но тя ми каза, че в Нова са отказали, а в TV7 са пуснали едно кратко съобщение, от което не става ясно за какво иде реч, а два вестника местни отразиха Монпрес много дълго и широко, но не моя сигнал, а обясненията и оправданията на заместник-кмета Диман Георгиев, а вестник конкурент пък има договор с кмета по 3000 лева на месец за съвместна дейност и естествено и те скриха по-точно информацията.